Здравей! Подготви се за кратка медитация на тема благодарност. Настани се удобно, като позволиш на тялото ти да заеме позиция, в която може да бъде спокойно и неподвижно. Ако желаеш, затвори очи. Няма къде да бързаш и няма какво да постигаш. Този момент е само и специално за теб. И започни с дъха, като вдишаш бавно през носа, а издишаш плавно през устата. И още веднъж. Дълбоко вдишване и меко продължително издишване. И с всяко издишване си позволи да пуснеш напрежението. Нека раменете ти се отпуснат, а челюстта омекне. Челото се изглади. А ти просто дишай. Почувствай как въздухът влиза в тялото ти и как гърдите леко се разширяват. Как корема се повдига, а после как бавно се връща обратно. Нищо не контролираш. Дишането се случва само. А сега насочи вниманието си към тялото. Като осъзнаеш краката си. Благодари им тихо, че те носят всеки ден и че те подкрепят, че ти позволяват да се движиш навсякъде по света, където пожелаеш. Сега осъзнай таза и кръста. Мястото, където се съхранява толкова много опит, толкова много история. И благодари на тази част от тялото си, че държи твоята стабилност и че ти дава опора. Премини към корема. Центърът на усещанията, центърът на интуицията и на емоциите. Насочи вниманието си там и кажи мислено благодаря ти. Без да преценяваш, без да анализираш. Просто благодари. Насочи вниманието към гърдите и сърцето и дишането. За да усетиш ритъма на живота вътре в теб.
Той е бил с теб през всички радости и трудности. През всяка промяна, през всяка загуба и всяка победа. И благодари на сърцето си, че продължава да бие и че продължава да обича, че не се е отказал. Насочи вниманието към раменете и ръцете си. Колко много носят и колко често държат повече, отколкото е нужно. И им позволи да се отпуснат, като им благодариш за всичко, което правят за теб. Насочи вниманието към шията, главата и цялото ти лице, за да усетиш мекотата, пространството и лекотата. Цялото ти тяло е тук, живо и дишащо. И точно такова, каквото е в този момент, то заслужава благодарност. И сега насочи вниманието си към самия факт, че съществуваш и си тук, че дишаш, че усещаш. Колко често забравяме това и колко често го приемаме за даденост. А сега просто си позволи да кажеш благодаря за живота, който имам. А сега благодари за утрото, което те е събудил. Може да е някой ранобуден съсед или алармата, която не е чак толкова любима, но ти благодари. Благодари за нощта, която те е приютила. Благодари за храната, която си ял и за водата, която си пил. И благодари за въздуха, който дишаш без никакво усилие. А сега си спомни за хората в твоя живот. И нека в съзнанието ти се появи образът на някого, който ти е дал нещо добро. Дори малко. Дори отдавна. Може да е усмивка, дума, прегръдка, подкрепа или просто присъствие. Погледни този човек в мислите си и му кажи: благодаря ти. Не е нужно да го чува. Няма нужда и от отговор. Ти го кажи.
И позволи да усетиш топлината на тази благодарност. Усети как тя разширява гърдите ти и как омекотява вътрешното пространство. Дай си време да усетиш топлината на тази благодарност в гърдите ти. А сега насочи вниманието си към трудностите. Към моментите, които са били тежки. Към ситуациите, които са те променили. И към болките, които са оставили следа. Не обвинявай и не анализирай. Не оправдавай. А просто признай и приеми, че са били част от пътя ти. И ако можеш, кажи тихичко на себе си: благодаря за уроците. Благодаря за силата, която открих. Благодаря, че продължих. Не насилвай чувството, дори да няма благодарност. Благодари си за честността. Това е напълно достатъчно. Сега насочи благодарността към самия себе си. Към това, че си тук. И че се стараеш. Че продължаваш дори когато ти е трудно. Благодари си за изборите, които си направил. И за тези, които още предстоят. Кажи си: благодаря ти, че не се отказа. Благодаря ти, че се грижиш. И благодаря ти, че си тук. И почувствай как тази благодарност се разлива навсякъде в тялото ти. Като топла светлина и като меко присъствие. Нищо не трябва да се промени, нищо не ти липсва. Остани още малко в тишината с дъха, с тялото и с чувството. И когато си готов, започни леко да осъзнаваш пространството около себе си. Звуците,
въздуха, опората по тялото ти. И раздвижи пръстите на ръцете и на краката. И когато решиш, бавно и нежно отвори очи. С усмивка. Носи това усещане за благодарност със себе си. И нека те съпътства тихо в следващите ти стъпки.